В деня на благодарността родителите ми ме накараха да се храня в кухнята. Не защото нямаше столове, нито защото масата бе препълнена, а защото се задаваше гаджето на сестра ми, а аз рискувах да се окаже неудобство. Сторях в коридора, когато Лоран ме дръпна настрани, намали глас си до шепот, сякаш обменяше класифицирана информация. Просто стой тук за вечеря. Полесно ще е така, полесно за кого? Джейсън бе майор в армията, логистичен клон, кариерен офицер с над 20 години стаж. Родителите ми вече бяха разказали на съседите 2 пъти и не спираха да повтарят титлата «майор», като че ли това придаваше тежест дори на емиещата чиниите домакиня. Лоран върна обратно кичурите си и ме погледна решително. Кажи му, че ти си обикновен войник, само в киберподдръжка. Няма нужда да си правиш проблеми със званията. Погледнаха учудено, опитвайки се да разбера дали се шегува. Не се шегуваше. Нямам абсолютно нищо против него, добави бързо. Просто е по-висок в службата и не искам да става неловко. Неловко думата сякаш носеше вековни рани в нашето семейство. Преди да успея да каже и дума, баща ми я подкрепи. Няма нищо притеснително. Не искаме вечерята да се превърне в сравняване на звания, майка ми кимна, пък и той има нужда от малък звездичков миг. Малко по-късно, докато подреждаха масата за важни гости с порцелановите чинии, които излизат само при официални поводи, аз се оказах в кухнята. Притиснах се до плота и слушах как майка и баща репетират биографията на Джейсън. 20 години в полеви мисии чака титлата подполковник, не споменаха и дума за моя чин, защото нямаше да узнаят, че носех същата звездичка. А сетивата ми улавяха уханието на пуйката, звученето на футболната игра в хола и тази позната празнична мелодия, от която явно бях изключен. Лоран прелетя покрай мен ставичка в ръце и прошепна: моля те, не коригирай никого, ако стане дума за звания. Не искам да му е неловко. Неловко да научиш, че по-голямата сестра на приятелката ти има по-висок чин, изведнъж се оказва несъвместимо с благодарствената трапеза. Точно в този миг звънна звънецът. Всички се изправиха на внимание. Баща ми почти препусна към вратата. Джейсън влезе, облечен в тъмносин пуловер и кафяви панталони, с онова спокойно, уверено излъчване на офицер, свикнал да стои изправен без усилие. Ръкостискания, усмивки, комплименти за дома. Аз останах скрит в кухненския праг, докато Лоран го представяше на мама и татко и после секна. Бързо добави майка ми, посочвайки ме с неясен жест, а това е сестра ми, Рейчъл. Тя се грижи за поддръжката в армията. Джейсън кимна учтиво професионално, без любопитство, с тази безизразна учтивост на човек, който върши службата си. Приятно ми е да се запознаем, каза той. И на мен, отговорих и гласът ми прозвуча по-обикновено, отколкото се чувствах. Никакво напрежение, никакви неудобни паузи, твърде нормално за целия този раздухан секретен план да стоя минимално разпознавана. В залата масата вече беше подредена и разговорите течеха на макс без моето присъствие. Майка ми подаде чиния в кухнята. Ще те вкараме за десерта, шепнеше, сякаш обсъждаше тактика на сядане, а не простите ходове около масата. Седнах на високия стол до кухненския остров и се заслушах. Лоран обсъждаше нови рекламни кампании, а родителите ми се хваляха с обширните отговорности на Джейсън. Той, скромно, заговори за модернизация на веригата за доставки и бюджетни ограничения, точно типичният арчен разговор. Трябва да е хубаво да си с по-висок чин, отбеляза баща ми между залъците. Джейсън тихо се засмя. Още по-хубаво е, когато идва с повече бюрокрация, отколкото с блясък. Лоран се засмя. Впечатляващо е, не всеки успява да издържи до майор. Перфектният момент за мен да хапна бавно парче поешко и да се дам на мислите за последните 12 години в армията. Арос и комисия, първо назначение във Форт Гордон. Разполагането в Кувейт за киберзащита, бордът за повишение и списъка с одобрени преди 3 месеца. Всичко това не бе изплувало в разговора ми до днес. Изненадващо чух Джейсън да пита откъм хола. С коя част се страви? Лора мигна, после почти набегом отвърна. Тя прави някаква поддръжка. Нищо особено, свалих вилицата. Нищо особено, повтарям аз, макар че и аз бях автор на ключови панели в Пентагона.
Джейсън остана спокоен, само наклони леко глава. Минути по-късно стъпки се доближиха до вратата на кухнята и всичко утихна. А това какво е? Чу се гласът му от хола, невисок, а ясен. Майка ми му обясни. Снимка от някакъв семинар по кибермодернизация в Арлингтън по-рано тази година. Затворих очи за миг, знаех, че снимката още стои на стената. Бях гост-лектор на панела за интеграция, униформата ми справена, чинът видим, името четливо отдалеч, ако знаеш как да гледаш. Стъпките на Джейсън се приближиха към кухнята. Излязох бавно и го видях с рамкираната снимка в ръка. Лицето му беше сериозно. Не бях наясно, че сте Рейчъл Донован от бригадата за киберзащита, каза той спокойно. Родителите ми застинаха, Лорън прехапа устна. Той погледна кадъра, после мен. Бяхме на една и съща сесия миналата пролет. Вие водихте актуализацията по съответствието, в очите му нямаше изненада, само знак да призная. Да, кимнах аз. Последва още една тишина, но този път тежка и пълна със смисъл. Джейсън се обърна към Лорън и мама и тате. Всъщност тя ми изпреварва по чин, в стаята не гръмна нищо, само дъхът на неочакваното разкритие. Трапезата внезапно замря. Лорън побледня, вилицата изхлъзна и издаде отчетлив звън, сякаш предупреждение. Първа нормална реакция даде майка ми, подполковник, произнесе бавно, сякаш претегляше тежеста на думата. Джейсън само кимна объркано. Да, мадам. 05-та киберзащитна бригада. В очите на баща ми прочетох въпроса, който не произнесе. От кога? От 3 месеца, отговорих спокойно. 3 месеца, достатъчно време да се появи на официалния списък, да приключат документите и емблемата на гърдите ми да придобие значение в армията. Недостатъчно, за да го забележи някой у дома. Лорън се престори на небрежна и пусна нервен смях. Никой не ми е казал, не я поправих, никога не беше правила питане. Джейсън взе рамкираната снимка от рафта и я постави обратно, без нито капка самодоволство, само с тихо пренастройване на погледа. Офицерите бързо се ориентират, фактите се променят, ти се адаптираш. Докладът беше ясен, отбеляза той равнодушно. Ревизията на спазването ни спести много напредназад по логистичните системи. Радвам се, че помогна, отвърнах аз. Родителите ни гледаха като извънземни, сякаш говорехме на чужд език. Хапването продължи, но атмосферата бе вече по-различна. Баща ми очисти гърло и пак попита Джейсън за последното му подразделение, в опит да превърти разговора назад, сякаш там щеше да открие отговор. Лорън неотлъчно ме следеше с поглед, смятайки някаква сметка. Аз обаче не се дръпнах към кухнята, не бяха нито майка, нито баща, нито Лорън казали, че трябва да си тръгна. Отвлякох стол и седнах на масата, все едно бях там от самото начало. Мълчанието ми беше познато повече от всякога. Не ново, а надградено напомняше ми за ученическите години, когато Лорън бързо научи, че силният глас и уверената поза печелят повече симпатии от тихата последователност. Когато влязох в рак в колежа, родителите ми го приеха като поредната фаза. Ти си твърде умна, за да се затвориш само в армията, каза майка ми. Лорън пък прехвърчаше от специалност на специалност, докато не откри страстта си в комуникациите. Когато аз бях назначена, церемонията се падна в събота през май. Отец ми обяви, че има друг ангажимент. Лорън фотосесия за местен бутик, а майка ми отида там вместо на моя апарат, защото била нервна. Аз си поставих златните пагони сама в тесен коридор под надзора на инструктора в рак. Родителите ми изпратиха само цветя и хвалебствена публикация за фотосесията на Лорън. Тогава това ми се струваше съвсем нормално. На благодарствената трапеза баща ми се опита да възстанови диалога. Рейчъл, какво точно върши един подполковник в киберсигурността? За пръв път от години чуех такъв въпрос. Ръководим отбранителните операции, отговорих. Правим оценки на риска, защитаваме инфраструктурата, следим за съответствие с стандартите. Лорън прекъсна. Звучи много техническо. Наистина е, потвърди Джейсън, кимайки. Напоследък киберзвеното поема все повече задачи. Майка ми отмести поглед от единия към другия, а мислех, че е просто това, отново, просто.
Поддържах глас си спокоен, водя екипи. Тя мигна, сякаш за първи път разбрала, че за титлата стои нещо повече. Част 4 от 20. Всяка задача носеше своята уникалност, а колко различия ще има, зависеше именно от задачата. За хора, които разбират как функционират съвместните назначения, такъв отговор би бил напълно задоволителен. Но не и за Лорън. Тоест, вие сте основният шеф на Джейсън, попита, усмивката й беше прекалено широка. Преди да успея да отговоря, Джейсън се включи. Различни клонове, различни вериги на командване. Рангът си е ранг, каза той непринудено, без да предизвиква. Лицето на Лорън стегна. За нея конкуренцията не беше свързана с оценки. Аз тихо бях сред най-добрите в училище, а тя получаваше признание за усилията си. Парите за първата си кола бях спечелил от работа в книжарница на непълно работно време. 3 седмици по-късно, когато Лорън навърши 16, родителите ми подписаха заем за кола, те го нарекоха справедливост. Когато бях мобилизиран за първи път, Лорън се оплака, че отсъствието ми натоварва семейството. Майка ми попита дали мога да поискам по кратка мисия, сякаш армията работи на принципа на удобството. На вечеря Лорън смени тактиката. Чудесно е, очевидно, обяви светло. Просто не осъзнавах, никога не говори за това. Заето я, таинствената промяна от пренебрежение към обвинение. Никога не питаш, повторих аз. Джейсън отпи глътка вода. Не му беше приятно да бъде в центъра на ситуацията, но не защитаваше и Лорън. Просто наблюдаваше. Баща ми разтри челото си. Защо не ми казваш нещо такова? Защото всеки път, когато споделях нещо, то се превръщаше в сравнение. Защото, когато излязох на звание капитан, Лорън реши, че при дипломирането й трябва да има още по-голямо тържество, а когато си купих кондо близо до Форт Емий, тя реши, че заслужава апартамент в централната част и помощ с депозита, защото всяко мое постижение по някакъв начин се превръщаше в проблем, който тя трябваше да реши. Не казах нищо от това. Реших, че не е важно. Лорън се наклони назад. Сега е важно, разбира се, че беше. Печената пуйка на чинията ми стана студена. Никой не изглеждаше гладен вече. Джейсън прочисти гърлото си внимателно. Надявам се, че не предизвиках напрежение. Не, не предизвика, рекох аз. Очите на Лорън се насочиха към мен. Не предизвика, повтори тя бързо. Почти прекалено бързо. Просто изненадващо, изненадващо, тази дума отново. Не впечатляващо. Недостойно за възхищение. Изненадващо, като че ли бях попаднал в погрешен ранг. Баща ми се опита да разведри обстановката. Изглежда, че имаме 2 старши офицери на масата. Джейсън се усмихна учтиво, но Лорън не се усмихваше. Тя беше устроила вечерта около идеята, че накарала най-успешният човек в стаята да дойде, а сега историята беше се променила без нейно разрешение и не й харесваше да губи контрол над сюжета. Рязко стана. Трябва ми още вино, не ме погледна, докато минаваше покрай мен. Динамиката, с която бях израснал, беше ясна. Лорън сияе. Аз стабилизирам. Лорън представя. Аз се адаптирам. Лорън ескалира. Аз дескалирам. Тази система работеше, докато оставах по-малък. Вечерта не бях направил нищо различно, просто не бях скрит. Това бе достатъчно, за да наруши баланса. Когато Лорън се върна на масата, гласът й отново беше стет. Така, колко дълго си в киберкомандването? Попита Джейсън, целенасочено, обръщайки се от мен. Около 6 години, отговори той. Тя кимна, облегчена, че отново стъпва на поземната твърд. Но на всеки няколко минути погледът ти се отправяше към мен, внимателно, проницателно, сякаш преизчисляваше всичко от начало. Стаята не се разтресе. Никой не извика. Нямаше драматични сцени, просто сякаш гравитацията се беше изместила. За първи път в тази къща аз вече не бях тихия фон.
Станах непредвидимата променлива, за която никой не беше помислил. Лорън наля още вино, сякаш нищо не се бе променило, но пръстите й държаха бутилката така стегнато, че тя леко звънтеше остъкления ръб. Аз пък поех дълбоко въздух и се съсредоточих върху чинията пред себе си, оставяйки стаята да свикне с новото си нормално. Никой не ми предложи да се върна в кухнята. Никой не се извини. Джейсън се опита да балансира разговора с невинни въпроси за празници, любими военни бази, американски футбол. Беше добър в това. Офицерите стажант учат как да не позволят на една трапеза да се разпадне. Баща ми пречисти гърло и попита, сякаш несъзнателно, значи как изобщо избра киберотбраната, звучеше леко, но изобщо не беше така. Това беше първият път, в който проявяваше истински интерес към моето място в този живот. Тестваха ме и стана ясно, че ми пасва, казах аз, сякаш разказвах кратка история. Но всичко започна на 18, когато се записах в РОК. Търсех дисциплина, посока, нещо измеримо. Лорън май винаги беше свикнала да бъде видяна, ама аз да решавам проблеми. В армията имаше място за това. Родителите ми не протестираха. Но и не се зарадваха особено. Винаги можеш да се откажеш, каза майка ми, когато подписвах договора, сякаш говореше за семестър в чужбина. В университета животът на Лорън стана по-шумен, социални мрежи, купони, стажове при инфлуенсъри. Родителите ни споделяха всяка нейна снимка и коментираха всеки нейн излет. С моите постижения в напредналия лагер обаче баща ми само каза, много хубаво, и продължи. Лорън, не трябва ли да й помогнем с преместването? Никаква злоба, просто винаги едно и също отношение. След като станах офицер и заминах за Форт Гордън на обучение по киберотбрана, тренировките бяха безумно тежки. Дълги смени, технически упражнения, симулации от реалния свят. Обаждах се вкъщи веднъж седмично за кратко. Безопасно ли е? Да. Добре. После Лорън вземаше телефона и разказваше за нови спонсорски кампании 10 на минути. Майка се смее, баща пита за линкове. Когато ми изпратиха в Кувейт за отбранителна киберподкрепа, реакциите пак бяха разбити. Татко се тревожеше за региона, мама мърмореше да искам нещо поблизо вкъщи, а Лорън отстъпваше, че празниците ще изпадат в празнутата. Не възразявах. Работата имаше смисъл, не щурмувахме врати, а защитавахме системи, които поддържат операцията. Тиха отбрана, без сензации, но необходима. Пак на деня на благодарността майка се наклони леко напред. Стресиращо ли е да си толкова високо? Отговорност е, отвърнах. Тя се замисли и кимна така, сякаш намери обяснение на всичко. Лорън завъртя чаша с винота си и с хладна усмивка попита. И къде си крил всичко това досега? Погледнаха спокойно. Нищо не съм крила. Просто никой не питаше. Шестата част от нашата история, героите се сблъскват с динамиката на семейните отношения и военната култура, която е не само контекст, но и стена между тях. На масата, по време на вечерята, теми, свързани с кариерата, започват да витаят във въздуха, напрегнати и ненужни. Главната героиня, която вече е достигнала висока степен в армията, осъзнава, че несъзнателно е поставила дистанция между себе си и семейството си. Не можеш да се представяш по ранг, нали? Помисли си тя. Странно беше да се говори за титли, особено при празничната вечеря. Но за Лорън всичко това изглеждаше много по-различно. Титлите бяха нейният начин да изгражда бренд. Кога стана това? Попита тя с нарастваща любопитност, след като научи резултатите от комисията за повишения. Главната героиня просто свира мене, просто не беше тема, която беше искала да разглежда. Предишният път, когато спомена важен момент, реакцията на семейството беше неочаквана. Чрез майка си, поканата за помощ към Лорън да навлезе в защитната сфера за нея беше изразена в шеги. Когато придоби собственост в района на Форт Еми, нейният баща беше изразил облегчение, че поне едната му дъщеря успява да се установи. Стабилна работа в семейството им звучи почти като шега, но реалността е,
че повечето от нейната работа сега не можеше просто да бъде обсъждана на масата. Просто искаме да разберем какво правиш, промълви майка и кратко, опитвайки се да подпомогне разговора. Но за главната героиня, това желание за разбиране бе хлъзгаво. У дома, любопитството винаги беше насочено към Лоран. Когато Лоран нарочно се обърна към нея, питайки какво става сега, отговорът продължавам да се издигам внесе в стаята допълнителна тежест. Всички чувства и напрежение, присъстващи при споменаването на изкачване, а накараха да усеща, че местоположението и кратко в иерархията сега е променено. Въпреки че разговорът по-късно отклони вниманието към по-безопасни теми, атмосферата остави следа. Лоран прие нова променлива в историята и определено не харесваше да губи контрол. А след последната дума, която майка и кратко прошепна, разкри една нежна загриженост. Не искахме да се почувстваш малка. Главната героиня само отвърна, не си мислех, че ще изпитам нещо. И така, в отдалечеността на всекидневния живот, Лоран опита да върне времето назад, но стаята онагледяваше, че в техния свят нищо не остава незабелязано. С всяка действие, с всяка дума, отношенията им бяха подложени на изпитание и нищо вече не беше същото. Останах на масата още миг, като наблюдавах не думите, а тишината между тях. През всички тези години умеех да заемам онази роля, която винаги ми беше приписвана. Но тази вечер не се изплъзвах на шаблона, аз просто заемах пространството, което отдавна беше мое. Веселият смях на Лоран от хола прозвуча малко прекалено висок, сякаш се опитваше сила да смени атмосферата. Останах седнал, докато майка ми събираше чиниите, никой не ми каза да стана. Самият факт, че не бях подканен, се усещаше странно. След няколко минути Джейсън се поляви в кухненската врата, без драматизъм, без конфронтация, просто присъствие. Надявам се, не съм навлязал в нещо сложно, попита тихо. Не, отвърнах. Ти само зададе нормален въпрос. Той кимна леко. Не знаех, че си в Cyber Protection Brigade. Повечето хора не знаят, усмихнах се аз. Той се облегна на плота. Справи се отлично с онзи брифинг в Арлингтън ясно, точно, без театрални ефекти. Стреня се да е така, отвърнах аз. Той ми върна кратка, професионална усмивка и тихо се върна в хола. Секунди по-късно Лоран също излезе от стаята, рамене опънати, сякаш внезапно беше знаела, че нещо се е променило. Какво беше това? Попита ме тя, докато ме следваше в кухнята. Разговор, отговорих. Лицето й се стегна. Можеше поне да ме поправиш преди него, промърмори тя. Вгледах и се, ти му каза, че съм войник. Значи не попита за звание. Лоран издиша остро. Знаеше много добре какво имах предвид. Да, знаех, казах аз. Тя говореше за иерархия, за погледите, за това как изглеждат нещата отвън. Защо е важно? Попитах. Защото е странно, прошепна тя, сваляйки тон. Той е кариерен офицер. Не исках да мисли, че съм подвела някого. Скриваше нещата, отбелязах аз. Не излъгах, почти се сдържа да не избухне. Просто не уточни, заключих аз. В технически смисъл тя беше права, не беше уточнила. Но вече бях научил, че уточненията има значение само когато някой наистина държи на точността. Татко влезе в кухнята, винаги улавя напрежението някъде помежду ни. Всичко наред. Чудесно, отвърна Лоран мигновено. Татко ме погледна. Не знаехме, че си толкова високопоставен. Не попитахте, изрекох спокойно. Той си масажира тила. Думите прозвучаха по различен начин, можехте поне да ни кажете. Изведнъж си спомних как след повишението ми в капитан майка ми се обади, поздрави ме и веднага попита дали не планирам да напусна армията. Когато станах майор, татко се пошегува, че най-после съм се захванал със сериозно нещо. А когато бях прехвърлен в Форт ми за Cyber Command, Лоран попита дали това означава, че ще програмирам Wi-Fi рутери. С времето всички актуализации започнаха да звучат излишно.
Не очаквах, че истинското признание на званието ще промени начина, по който се чувствам вкъщи. Лорън кръстоса ръце. Добре, но тази вечер всичко се преобърна. Промени моята история. От хола заглъхващ, но ясен, долетя гласът на Джейсън спокоен, уравновесен, отговаряше на въпрос на майка ми за логистични цикли. Лорън се изправи. Няма ли да спрем да правим от всичко драма? Няма измяна на правилата, рекох аз. За мен нищо не се беше променило в тази къща, само тяхната осъзнатост за моя ранг. Лорън се наведе напред, почти докосвайки плота, накара ме да изглежда, сякаш не познавам собствената си сестра. Казах това преди да успея да омекотя думите си. Тя втвърчи поглед. Не е справедливо, нали? Стояхме в тясното пространство между мивката и работния плот, където години на малки пренебрегвания лежаха като невидим прах върху помнящите ги стени. Лорън винаги беше убедена, че ме познава в големи щрихи армия, технологии, строго разписание. Детайлите я интересуваха само по повърхността. Точно тогава Джейсън влезе в кухнята, предчувстваше напрежението. Всичко наред? Попита той и гласът му беше без укор, просто ухажващо загрижен. Лорън светна като включен ключ. Разбира се. Той ме погледна накратко, с интерес, без да навлиза по-дълбоко. Зад него се появи и майка ни, носеща тепсия с пай появата и като че ли подпечатваше началото на вечерята. Всички се насочиха към масата, но никой не ми каза къде да седна. Аз дръпнах същия стол, който бях ползвала преди малко. Лорън този път зае място срещу мен, а не до Джейсън. Татко разпръска кафе в чашите ни. Кажи, как става повишението на толкова високо ниво? Попита той, все едно беше изпуснал няколко важни страници от моя живот. Има комисия, която преглежда досиетата, обясних аз. Оценки от службата, време на командване, образование. Конкуренция е. Той поклати глава размишляващо. А какъв е процентът? Зависи от годината, допълни Джейсън внимателно. Не е автоматично. Майка ни повдигна вежди. Значи не просто си издигаш. Не. Лорън размъти кафето си с такова усилие, сякаш се бореше с гъста сме. Това е впечатляващо. Тонът й звучеше подготвено, театрално. Благодаря, казах накратко. Тишината помежду ни не беше онова студено отдръпване отпреди. Това беше момент на преоценка. Татко се прочисти гърло. Изглежда, никога не сме разбрали как работят тези звезди и ленти на ръкавите. Няма нищо лошо в това, казах аз. И наистина, нямаше. Проблемът не беше в незнанието, а в липсата на любопитство. Лорън се наведе още поблизо, очите й горяха от интерес. А можеш ли да влияеш върху преназначенията или преместванията? Точно там усетих промяната, първите искри на възможност. Не, отвърнах спокойно. Не става така. Джейсън не показа реакция, но забелязах малкия свивък в крайчето на окото му. Лорън свира мене. Просто питам. Знам, каза баща ми, като ни наблюдаваше и двамата. Опитваме се да разберем. Разбирането е суетна дума, намесих се аз тихо. Понякога значи учене, понякога намиране на полза за себе си. Гласът й омекна леко, просто не очаквах да имаш по-висок чин от него. Звездите не са лично нещо, отговорих спокойно. Лорън извиха устни в измамен смях. Лесно за теб да кажеш. Джейсън не се залуми по темата. Паят се сервира, разговорът отново се преля към полеки истории, школски спомени, планове за празниците. Но на всеки няколко минути някой отново питаше за моята армейска служба, сякаш за първи път разкриваше карта на територия, която до вчера не би забелязал. Отговарях кратко, без украси. Никой не спомена кухнята, нито че час по-рано бях сама с хартиена чиния в ръка. Но аромата от чакането остана в въздуха. Лорън ме гледаше повнимателно сега, не вече с възхищение, а с изчисление.
И за първи път в тази къща аз не направих нищо допълнително, за да й бъде полезно. Съдовете звънтяха приглушено, докато майка ми ги подреждаше в мивката. В къщата за няколко мига звучеше само тихият шум на течещата вода и приглушени разговори от хола. Изправих се и без да ме питат започнах да подреждам чиниите, стар навик. Щом във въздуха започне да става напрегнато, аз поемам контрола през организацията. Минута по-късно в кухнята влезе Лоран, високите й токчета тихо докосваха плочките. Можем ли да поговорим? Попита тя, без да ме гледа направо в очите. В момента говорим, отвърнах безразлично, продължавайки да трупам чинии. Тя пресвиваше ръце пред гърдите си. Не трябваше да си навяваш акцент. Не навивах, отговорих. Ти знаеше как ще се приеме, когато той разбере. Не очаквах да му пука, въздъхнах аз. Лоран изевзи устни в разочарование. Това не е въпросът. Разбира се. Въпросът беше, че тя бе организирала цялата вечер по строга иерархия. Нейният приятел, старши армейски офицер, да влезе в стая, където всички останали стоят под него по чин и по стаж. Гостите, семейството, дори аз, щяхме да изглеждаме по-малки. Тя се стремеше да излъчва мощ и влияние, а моята внезапна промоция развали сцената. Можеше да ми кажеш, настоя тя отново. Можех, признах, но нищо нямаше да се промени. Но щеше да промени начина, по който го представяш, настоя тя. Точно така. В този момент татко се появи в прохода към кухнята. Цяла вечер се промъкваше, само за да надникне в мига, в който напрежението в стаята растеше. Няма тук никакво съревнование, каза тихо той. Лоран се обърна към него. Никога не съм казвала, че има. Татко ме погледна нежно. Трябваше да ни кажеш, че са те повишили. Не ми хрумна, че това е важно за теб. Колебанието в глас му говореше повече от всяко обяснение. От хола се долови гласът на Джейсън, разказваше за модернизацията в логистиката на текущото му назначение. Майка ми му отвърна със същия възторг, който някога отделяше за постиженията на Лоран. 20 години служба са много, скъпи. Спомних си как преди години самата аз бях поискала да преподписвам договор след първоначалната си ангажираност. Попитаха ме дали съм сигурна, че искам да остана толкова дълго. Лоран плъзна поглед към гривната на ръката си и намали глас си. Имаш ли представа как изглежда всичко това? Заведох поглед към нея и казах спокойно. Изглежда като две офицерки, които вечерят заедно. Тя мигна, сякаш за момент прониза истината. Изглежда, сякаш дори не знаеше какво работи сестра ти. Не знаеше, признала си. Лоран се сви за момент, после оправи стойката си. Никога не се показваш. Тези думи наистина поразиха мястото. Аз наистина не обичам да се показвам, не пускам снимки с униформа, не започвам разговори, представяйки чин, не търся внимание. Видимостта и ценността не винаги съвпадат, отвърнах равнодушно. Не съм Бранд. Тя издиша през нос си. Не разбираш. Разбирам, прекъснах аз. Джейсън е работил усърдно за кариерата си. Не исках той да се чувства по-малък. Замених държането си с въпрос. Ти наистина мислиш, че той се чувстваше така? Лоран млъкна. Защото не беше вярно. Джейсън реагира като истински професионалист, без его, без несигурност, просто си актуализира информацията и продължи напред. Несигурността не беше негова, а нейна. Връщайки се отново отвъд прохода, татко извика. Рейчъл, ела да седнеш. Тонът му този път не беше нито заповеднически, нито пренебрежителен, просто спокоен, неутрален. Върнах се и заех мястото си на масата, оставяйки разговора да се разпадне под тежестта на неизреченото. Джейсън запали разговора с обяснение за разликите между оперативното командване и щабните назначения. За първи път баща ми го слушаше истински, кимаше внимателно нещо, което не бе правил, докато аз говорех порано. Лоран се плъзна в стола до Джейсън и, без да крие любопитството си, попита.
От колко време всъщност сте тук едновременно? Джейсън се усмихна накриво. По различни професионални линии. Майка ми хвърли поглед към мен. А киберзвено често ли се изпраща на чужд терен? 2 пъти, отговорих просто. 2 пъти? Очите й се разшириха. Никога не си споменавала за това. Не особено темата за семейни събирания, промълвих тихо. Но тонът скриваше още, усещането, че нещо съм скрила от тях. Истината беше, че никой не бе попитал детайлно. Джейсън се обърна към мен. Къде те изпратиха? В Кувейт, за отбранителна киберподдръжка. Той кимна одобрително. Инфраструктурна защита. Не зададе повече въпроси. Просто разбра важността на мисията. Баща ми се отпусна леко назад в стола. Мисля, че те подценихме. Тонът трябваше да бъде комплимент, но звучи пусто. Всъщност, отвърнах хладно, изобщо не сте ме оценявали. С тягосно мълчание Лоран не спираше да тъпче нервно под масата. Накрая попита. И какво следва сега в кариерата ти? Правя си работата, отговорих. Но не планираш ли напред? Намеси се Джейсън. В армията планирането е част от длъжностите ни. Усмихнах се в отговор. Майка ми сгъна салфетката. Ще останеш ли дългосрочно? Да. Лоран ми изучаваше с нетърпелив поглед. Значи може да станеш полковник? Може би. Но усетих радост в реакцията и единствено от години нейните постижения се мереха в цифри и последователи, партньорства, титли за блясък в обществото. Моите в оперативни оценки, командирски отговорности и строго селектирана от комисии, зад които не се криеше нищо друго, освен ефективност и доверие. След като отмина и десертът, разговорът не се върна към темата, но напрежението остана сгъстено в стаята. Когато вечерта Джейсън стана да си тръгва, подаде ръка и тихо каза. Радвам се, че се видяхме отново, мадам. Лоран замръзна за миг, аз кимнах. Пази се, майор. Той задържа погледа ми за секунда, професионално признание, толкова съкратено, но категорично, и се обърна, за да благодари на родителите ми за вечерята. Думата «мадам» виси още в стаята, несигурна и убедителна. За пръв път Лоран не изглеждаше раздразнена. Изглеждаше притеснена. Щом вратата се затвори зад Джейсън, домът сякаш се стесни. Лоран остана още миг до прозореца, очите й проследяваха колата, отдалечаваща се в нощта, сякаш търсеше някаква стойност, която не можеше да изчисли. Родителите ми стояха в коридора, колебаещи се кого да попитат първо, докато майка ми наруши тишината. Ами това беше неочаквано. Лоран се обърна рязко. Ти също не знаеше? Баща ми намръщи в недоумение. Но ние поне знаехме, че работиш в киберзвено. В малка трапезария, осветена от най-меката светлина, която подчертаваше грижливо подредената маса, Лоран си пое дълбоко въздух. Това не е същото, изрече тя, тонът и остър като бръснач. Аз стоях близо до масата за хранене, подреждайки чинии с кафе. Никой не ми беше възложил задължение за почистване, но предпочитах да бъда в движение, отколкото да участвам в състезание за мълчание. Лоран прекоси стаята. Остави ме да говоря цяла вечер, сякаш си влязъл в играта. Не те оставих, ти реши, отбелязах спокойно. Можеше да ме коригираш преди той да дойде. Никога не попита. Повторението не беше стратегическо, то беше просто последователно. Баща ми си потърка слепоочията, а в стаята се появи тишина, която натежа. Защо не ни каза нещо толкова важно, попита той. Защото всеки път, когато ти кажа нещо, то се превръща в нещо друго, отговорих, отново разпознавайки как тежестта на думите ми пада поболезнено, отколкото очаквах. Майка ми наистина изглеждаше наранена. Ние сме твоето семейство. Да, отговорих, а думата остана кристално ясна. Лоран поклати глава. Това ме прави глупава. Не това беше целта ми, но сякаш се случи.
Отпуснах се на стола и я погледнах. Джейсон не изглеждаше смутен. Лорън не отговори, а той просто не се поколеба при осъзнаването на разликата в ранговете. Не се опита да компенсира, нито да омалуважи ситуацията. Просто се нагуди. Неприятното чувство не идваше от него, а от разказа, който Лорън беше изградили около него. Баща ми бавно се изправи. Независимо от ранга, ние сме горди с теб. Тимингът на този коментар беше почти изумителен. Срещнах погледа му. Не бяхте горди преди час. Не е честно, подметна майка ми бързо. Какво се промени? Попитах. Тишината запълни стаята. Лорън направи една крачка по килима. Мислиш ли, че това е свързано с гордостта? Става дума за уважение. От кого? От него. Джейсон уважава ранга, казах. Това е част от работата. А ти си по-висок ранг от него, тя ми го изрече като обвинение. Да, отговорих стабилно и без ръб. Лорън погледна родителите си. Виждате ли, тя дори не се интересува. Това почти ме накара да се засмея. 12 години в униформа те учат как да контролираш интонацията. Не премахват осведомеността. Грижех се за работата си. Грижех се за екипите си. Грижих се за това да свърша работата правилно. Но не ми пукаше да демонстрирам ранг на деня на благодарността. Майка ми се сви в един от столовете на масата. Не осъзнавахме, че си толкова старши. Знам, че никога не носиш униформата си около нас. Не я нося за празниците. Лорън скръсти ръце. Никога не говориш за това, и когато го направя, ти сменяш темата. Стаята отново се напълни с тишина, а баща ми издаде дълбок дъх. Може би не разбирахме колко сериозна е кариерата ти. Сериозна. Сякаш досега беше хоби. Това е армията, казах. Винаги е сериозно. Гласът на Лорън стана остър. Можеше поне да ми дадеш предупреждение, за да можеш да го представиш по различен начин. Да, ето го с контрол. Тя не се тревожеше за ранга сам по себе си, а за начина, по който то беше представено. Майка ми погледна между нас, търсейки баланс. Просто се опитвахме да направим добро впечатление. Като ме сложите в кухнята, попитах, и изречението избяга преди да мога да го филтрирам. Изражението на баща ми се промени. Не това имахме предвид. Така се случи. Лорън завърти очи. Не беше изгнание. Не беше и включване. Това удари по-силно от всичко друго, случило се тази вечер. Години наред бях свикнала с малките изключения, оправдания за логистика, за разписание, за удобство. Седи тук. Не споменавай това. Оставя да има своя момент, но тази вечер не бях се съгласявала да изчезна. Просто останах на мястото си. Лорън тръгна към коридора, после се обърна. Джейсън ще си помисли, че съм му лъгала. Лъгала си, казах спокойно, без никаква злоба. Тя ме гледаше с изумление. Ти винаги говориш така, хладно, сдържано. Работи за теб. Да. Тя изсумтя недоволно, но не можех да разплета раздразнението и трябваше да е просто. Всичко беше просто. Разтърсих глава. Всичко стана сложно, когато позволихте на статуквото да диктува правилата. Майка ми се изправи бавно. Нека не правим от мухата слон. Нейният вечен рефлекс беше да омаловажи, да помести фокуса другаде. Но нещо вече се беше разместило. Баща ми ме погледна отново. Те се обръщат към теб с госпожо на работата ли? Да. Очите на Лорън трепнаха и двамата чуха отговора. Той те нарича така? Да. Тишината пак спусна завеса, но този път нямаше шок или объркване, а преосмислене. Лорън бе внесла в хола своя приятел и го бе поставила на върха на пирамидата. Нещата бяха се дешифрирали по нейни правила.
Сега обаче подредбата се беше обърнала и това не беше нейн избор. Не беше яд, беше пропаст, тя вече не контролираше сравнението. Баща ми прехапа устни. Не искахме да те подценяваме. Знам. Просто. Лорън става раздразнителна, когато се правят сравнения. Оставих думите му да отлежат в въздуха. Не се сравнявам. Лорън вдигна телефона от масичката, проверявайки екрана, сякаш очакваше съобщение от Джейсън. Изражението й омекна. Той не беше разстроен, каза тихо. Не беше, потвърдих. Кимна бавно, но погледът й остана някак по-строг, по-неутрален. Думът пак притихна, вече не в напрежение, а в обмислене. За първи път през цялата вечер никой не ми каза къде да стоя, къде да седна и какво да не казвам. Никой не се опита да ме изкара от стаята. Телефонът на Лорън завибрира. Тя излезе в коридора да вдигне и не спомена името на Джейсън, защото нямаше нужда. Майка ми се върна да бърше масичката, макар че вече беше чиста. Баща ми остана до вратата, сякаш чакаше инструкции, които не биха дошли. Взех пълтото си от стола. Тръгваш ли? Да, още е рано. Имам да шофирам. Гласът ти долиташе от коридора, спокоен, стегнат, без капка закачливост. Баща ми ме погледна за последен път. Не си ядосана, нали? Не, отвърнах честно. Тръгнах към вратата, а Лорън се върна с телефона в ръка. Лицето й бе без излишни емоции, но вече приличаше на маска, потънка от всякога. Вечерта на деня на благодарността обстановката у дома се напълни с мълчание, когато тя обяви така бързо, сякаш държеше да го запише на глас. Не ме разстрой, той просто не го очакваше. Той каза ли нещо друго? Попита майка ми, но тя само ме погледна и отвърна. Само поздравления. Това е добре, каза баща ми и аз видях облегчението в очите му. Лорън кимна и се обърна направо към мен. Но ме накара да изглеждам неподготвена. Не те поправих публично, защото обясних, че той сам ме разпозна. А ти пак остави нещата да се случат. Да ги оставя да се случат, облякох палтото си бавно. Какво би предпочела да ми се обади да те предупредя? Ключицата и се стегна. Не ме разбираш. Разбирам, отвърнах. Ти представи него като старши. Знаеше го. Тя мигна. Той е старши, да. Аз също. Не чух гордост, а тъжна симетрия. Лорън погледна към родителите ми, търсейки съпричастност. Майка ми замълча. Просто ни хвана неподготвени, промълви тя. Разбирам това, казах аз. Баща ми изчисти гърло. Може би трябваше да обсъдим ранга преди вечерята. Вярно, кимнах. Това беше най-близкото до споделена отговорност, на което можехме да се договорим. Лорън въздъхна остро. Става дума не за чин, а за уважение. За видимост. За контрол за нашата връзка. Как я застраших? Попитах. Не я застраши, усложни я. Не можах да не се усмихна. Усложни в нашия дом значеше непредвидимо. Не надценявай ранга си, продължи тя. Не съм го надценявал, напомних й. Това беше първото и искрено признание. За години наред го омаловажавах, опростявах го, правех го безопасен. Но днес отговорих директно. Лорън прекръсти ръце. Ти винаги си спокоен, все едно стоиш над всичко. Не стоя над нищо. А усещам го така. През годините ние двата заехме своята роля. Тя с прожектора, аз стабилността, тя утвърждението, аз независимостта. Без лоши намерения, просто вкоренен навик. Майка ми се придвижи поблизо. Нека това не развали празника. Не го развали, отвърнах. Лорън изсумтя кратко. За теб обаче. Нямаше какво да и кратко отвърна. Телефонът и светна с името Джейсън и тя се отдалечи, за да отговори. Баща ми прошепна,
наистина сме горди с теб. Благодаря, кимнах. Лорън се върна след минута, рамото и бе втърдено. Той иска да научи повече за твоя взвод, каза тя. Не мога да давам класифицирана информация. Не те кара да спреш всичко, просто филтрирай. Тя въздъхна. Твоята презентация вече промени подхода на командването му към спазването на правилата. Това е чудесно. И точка. В мига, в който направих крачка към вратата, Лорън тихо въздъхна и ме погледна, сякаш търсеше най-слабата ми точка. Това ли е всичко, което имаш да кажеш? Попита ме тя. Да, отвърнах спокойно. Тя ме изучаваше, сякаш се опитваше да открие нещо нестабилно, на което да натисне. Има нещо много удобно в теб, прошепна тя. Какво имаш предвид? Не реагираш. Погледнах я без емоция. Реагирам. Просто не го показвам. Надуших колебание в очите и колебание, което я разтревожи повече от всяка ярост. В този момент майка ми хвърли поглед към стенния часовник. Късно е, отбеляза тя. Не беше чак толкова късно, но вечерта вече бе протекла в продължителни, натежали разговори. Аз хванах ключовете си, приготвен да си тръгна. Лорън стъпи напред, не за да ме спре, а просто за да се движа по-бавно. Ще го кажеш ли на хората? Обърна се тя към мен. За какво? Че ти си по-високо поставена от него. Аз не разправям на никого нищо за теб. Тя мигна очудено. Не искам да превръщам това в история, добавих аз. Куртуазно раменете и се отпуснаха. Добре, отвърна тя, защото знаеше твърде добре как се носят хорашки приказки. Татко се приближи. Карай внимателно, каза той. Ще го направя. Майка ме прегърна за крачка, по-силно, отколкото порано. Лорън остана в коридора, притиснала телефона си в ръка. Навън въздухът вече беше по-свеж и остър, отколкото когато пристигнах. Зад гърба ми прозорците на къщата светеха топло и спокойно, но вътре невидим сюжет бе започнал да се пренарежда, тихо, без сценични избухвания, но достатъчно, че никой вече да не стои на старото си място. Телефонът ми извъня още преди да стигна магистралата, името на Лорън изплува на екрана. Оставих го да звъни до край. Миг по-късно дойде текст. Той не е ядосан. Просто не обича да го изненадват. Продължих да шофирам. След още миг. Можеше да ми споделиш, Рейчъл. Не отговорих. Пътят навън от Охайо беше познат, тъмен и ритмичен, сякаш подхванат от спомени за стотици пътувания след празници, след мисии, дори след случайни уикенди вкъщи. Винаги ми се струваше, че разстоянието се удължава на връщане. Когато пресекох границата с Пенсилвания, телефонът ми заби пак. Сега беше татко. Оставих и това без отговор. На следващата сутрин се събудих, преглеждайки съобщенията. Първо беше майка ми. Мислим. Може би трябва да седнем и да поговорим спокойно. После Лорън. Джейсън ме попита повече за позицията ти. Забавих дъх. Не защото идеята беше изненадваща, а заради точния и кратко тон, любопитен и пресметлив. Няколко часа по-късно, вече вкъщи в апартамента си до Форт Ми, Лорън пак звънна. Вдигнах. Хей! Гласът извучеше по-лек, отколкото вечерта преди това. Джейсън не се чувства странно. Напротив, уважава положението ти. Това е хубаво. Каза, че твоята реорганизация на процедурите помогна на щаба му да оптимизира един процес. Добре. Пауза. Интересува се и дали би могла да го насочиш в посока на кибернетичната логистика. Ето го въпросът, прикрит зад думи. Добре, отговорих равнодушно. Чудеше се дали си в някакви консултативни съвети или влияеш върху избора на работни групи. Не беше твърдо «не», но Лорън го заяви така. После мигом смени тактиката. Не те моля да нарушаваш правилата. Няма и да го направиш.
просто питам дали може да го насочиш към правилните хора. Така не става, отвърнах аз. Хайде, Рейчъл. Ти си висш офицер. Да, но това не означава, че накланям везните в полза на семейството си. Лорън въздъхна рязко. Не те моля за повишение. И разговорът спря в изчакване на отговор, който знаех, че няма да дам. В малко залято от неонови лампи кафене край военната база те седнаха един срещу друг, тя с наведен поглед, а с чаша горещо еспресо в ръка. Не се притеснявай, всички правим връзки, промълви тя, окуражаващо, но с ясно начертани граници на униформената етика. За миг млъкна, видимо събрана в мисли. Джейсън те цени високо, добави внимателно. Той го спомена. Професионално уважение, казах аз. Тя кимна, сякаш щастлива да чуе онова, което предварително беше очаквала да кажа. Не мислиш ли, че това може да е от полза? Зададе въпрос, в който вече прозираше леко притеснение. Не по начина, по който го предлагаш, отвърнах. Тя отново се премести на стола си. След вчерашната нощ ти дължиш малко разбиране, продължи тя, като вече заговорът сменяше посока от любопитство към очакване на услуга. Навярно думата «дължиша» правеше неудобна. Какво означава това? Попитах. Ти ме хвърли в шах, отвърна тя. Не бих казал. Знаеше ме. Не знаех, че ще ме представиш като рядовък, възразих. Тя въздъхна. Добре, забрави това. Сега се опитваме да разберем какво ни говори тази ситуация. За какво ни говори? Настоях аз. За нас, каза тя тържествено. За семейство, за репутация, за възможности. Думата услегна тежко между нас, семейство. За мен нищо не се променя, отвърнах. Моята длъжност си остава моя. Тя ме изгледа със загатнато умиление. Джейсън обмисля разширяване на сферата си. В киберсигурността, потвърдих. Знам. Може би можеш да го наставляваш, предложи тя. Не се нуждае. Не за това става дума, омекна тона ти, ако го подкрепиш, ще изглежда добре. За кого? Попитах. За двама ви. Оптика изреко спокойно. Това не е LinkedIn, усмихнах се кротко. Ти си строг, аз съм коректен, отвърнах. С какво? С правилата, подсмя ми се тя. Не точно ти решаваш договори. Точно това искам да избегна, заявих твърдо. Пристъпи мълчание, в което аз отпуснах рамене, а тя с поглед. Накрая тя омекна, просто не искам той да мисли, че съм отчуждена от семейството си. Не е моя отговорност. Тя ме погледна остро. Всъщност е. Вдигнах рамене и оставих изречението да отзвучи в тишината. Тя издиша с фрустрация, вместо с гняв. Ти винаги чертаеш граници. Да, потвърдих. Семейството не чертае. Здравите такива, да, намеси се аз. Тя не хареса това. Няма да го представиш пред никого, попита накрая. Ще го запозная на обществени събития, но няма да влияе на назначенията му. Това звучи драматично. За мен е нормално, отвърнах. След дълга пауза тя въздъхна. Мислех, че искаш да помогнеш. Искам, рекох аз. Просто не чрез преначертаване на граници. Още една пауза. Той каза, че те уважават, прибави тя тихо. Уважават ме, потвърдих. Тогава го използвай. Вече го правя, отговорих. За въпросната работа. Тя се наведе към чашата си и стопа ръба и... Не разбираш как става това. Разбирам, отговорих. За миг мълчанието се изви като раздвоена нишка. Накрая тя попита, защо си толкова против? Защото армията не е семейна служба по взаимни услужливости, засмях се тихо. Звучиш като корумпирана, усмихна се тя. Може да бъде,
ако хората я третират така. Не ни се доверяваш ли? Вярвам на правилата, отвърнах. После отново мълчание, придружено от тихия звук на чайна лъжичка, потънала в чашата й. Мислех, че това ще ни сближи, каза тя посмутено. Зависи какво означава сближи, промълвих, отпускайки се назад и впервайки поглед в тавана. Аз съм сближен с отговорностите си. Не е същото. За мен е тишина. После гласът и притъпи малко. Значи така ли ще бъде, само ще отказваш помощ? Не бих злоупотребила с влиянието си. Замлъкна за няколко секунди, а щом проговори отново, тонът ти вече бе променен. Винаги си била такава. Каква? Недостижима. Помислих. Не, казах, по-скоро постоянно една и съща. Тя прекъсна разговора без още и дума. Минутки по-късно телефонът ми звъня, този път баща ми. Може би е добре всички да седнем и да изясним очакванията си. Очаквания. Тази дума тежеше повече от всеки чин. След зале слънце някой почука на вратата ми. Не бях готов да посрещам гости. През шпионката видях Лоран в коридора, с кръстосани ръце и без пълто. Само с решителност. Ти наистина ли шофира целия път до тук? Попитах, щом отворих. Да. Тя влезе без покана и огледа апартамента ми така, сякаш го вижда за първи път. Красиво място. Благодаря. Стоеше изправена, явно търсеше потвърждение. Ето къде живееш, сказа яро. От 3 години. Кимна и се доближи. Говори се, че Джейсън е говорил с наставника си. Киберинтеграцията щяла да е основна в следващите години, а силните връзки между службите ключови. Така потвърдих. Тогава защо се държиш, сякаше нещо неуместно да му влиеш? Казваш го отново, отвърнах бавно. Защото е вярно. Тя размаха глава. Прекаляваш. Не, отговорих. Не му подписвам договори. Важно е как изглежда отвън. Изгледа ме недоумяващо, сякаш бях изпуснала нещо съществено. Не виждаш възможността? За какво? За обща посока. Тази дума пак се появи. Тя издиша остро. Би могла да му помогнеш да разбере киберсигурността по-добре. Вече го правя, казах хладно. Не така. Как иначе? Можеш да бъдеш негов застъпник. Не. Думите излетяха побързо. Челюстта изтегна се. Нито помисли за това. Помислих. И отговорът е. Не. Тя прекоси хола, жестикулирайки. На благодарността на деня на благодарността ме постави в малка роля. Не съм те поставила. Остави го да те нарича госпожо пред всички. Така е протоколът. Но не реагира, последва упрекът. Знаеше какво прави това. Какво правеше? Промени динамиката. Уточни я. Тя ме погледна остро. Винаги го правиш, тихо каза тя. Какво? Като че не ти пука. Грижа се за важните неща. Тя се засмя рязко. Невероятна си. Не отвърнах. Това й докара повече раздразнение от всяка моя реакция. Мислиш, че си над нас. Не мисля. Но действаш така. Имам отговорности. Тя разтресе глава. Мама и татко се срамуват. От какво? Че не знаят чина ти. Че те сложиха в кухнята. Не беше моя идея. Знам. Тишина. Двамата стояхме една срещу друга, осъзнавайки колко трудно е да обединиш семейни и служебни очаквания. В полусветената всекидневна въздухът бе толкова гъст, че сякаш можеше да го сплескаш между пръстите си. Тя го погледна с тиха упоритост и попита, защо всичко това пада върху мен, замлъкна за миг, после добави с тих глас, защото ти разклати баланса.
Не съм променял нищо, отговори той спокойно. Наистина. Тя пристъпи крачка напред. Просто отказа да се смалиш. Този път той изгуби думите си. Мислиш ли, че те накарах да изчезнеш? Провокира тя. Да, каза той твърдо. Тя прекоси помещението и седна на края на дивана, а той остана прав. Исках да седиш в кухнята, за да избегнем неловкостта, обясни тя. Ти поиска да изчезна, отвърна той. Драматично звучи, но е вярно. С лице, подцепено от вътрешна решимост, тя отвърна. Пази отношенията ни. От какво? От дисбаланс. Той повдигна рамене. Джейсън не се чувстваше дисбалансиран. Ти не можеш да го знаеш. Знам. Мълчанието между тях запълни цялото пространство. Казал ми е, че се държа така, сякаш съм свикнала да давам заповеди. И ти даваш заповед. Тя сви рамене в знак на протест. Аз винаги съм те подкрепяла. Кога? В глас и за секунда промени заекването. Когато беше на мисия. Неправилно. Когато се оплакваше от празниците. Факт. Когато си купи този апартамент и помоли да покажа сметка. Семейството помага без да държи сметка. Тя мълчеше, очите й проблясваха. Сега ме съдиш. Поставям граници. Звучи като терапевт. Звучи като офицер. Нито една дума не успя да убеди. Винаги връщаш всичко в армията. Защото това е моят живот, тихо отговори той. Тя взе дъх и пак го попита, колебливо. Няма ли да помогнеш? Не. Поне признай, че снощи те нараних. Той кимна. Не исках да те нараня, но съм искрен. Тя изсумтя. Невъзможен си. Консистентен съм, спокойно отвърна той. Без да каже повече, тя потърси дръжката и излезе. Вратата се затръшна леко зад нея. Тишината се разля из апартамента като спокойствие след буря. Той отключи вратата, остана сам и за миг послуша как въздухът бавно се успокоява. Телефонът ми зазвъня отново на кухненския плот. Съобщение от Джейсън. Надявам се, че не съм създал излишно напрежение. За каквото и да струвало, постъпи професионално. Честито пак прочетох го еднократно, обърнах телефона с екрана надолу и не отговорих, нямаше нужда. Следващите няколко седмици вървяха по план. Празниците у дома се оказаха посложни, но в киберсигурността няма ваканции. Брифинги, доклади, проверки за съответствие, срещи с отдели, вграждащи нови защитни системи и този монотонен ритъм, който отвън изглежда скучен, а отвътре тежи. На Форт Мен никой не се интересуваше от семейните ми драми. Важното беше мрежите да останат здрави, точно така, както предпочитам. Лорън ми писа няколко пъти след онази нощ. Нищо взривоопасно, никакви извинения, само невинни, как работата, или Джейсън спомена друг брифинг. Отговарях кратко, без да задълбавам. Родителите ми звъннаха само веднъж, майка ми каза, че са поразмислили, баща ми, че се адаптират. Оцених жеста. Нямаше драматична примирие, нито избухвания, просто дистанция. 6 седмици по-късно бях в малка зала на базата, облечена в парадна униформа. Не за внезапно повишение, а за официална церемония по поемане на командването в бригадата за киберзащита. Резултатите от комисията бяха ясни от месеци, но всяко условие изискваше време, организационни указания, ротации на части. Залата не бе пълна, 10 офицери, няколко сержанта, по-млади войници в края на редицата. Знамето бе подкрепено изрядно вдясно. Текстът на речта стандартен, служебен път, образование, назначавания, мисии. Формално звучещи думи, почти безчувствени, но зад всяка от тях стояха години тиха работа. След като полковникът приключи и преклони глава в негова полза, настъпи моят миг. Никаква драма, никакво отмъщение, просто устойчивост.
Хората се наредиха на опашка ръкостискания, кратки поздрави. Капитан от екипа ми, по-млада офицерка, прехвърлена преди година, спря за секунда повече от другите. Госпожице, каза тя, когато виждам някого като вас в тази роля, всичко започва да изглежда възможно. Това тежеше повече от всяко извинение на Лоран. Кое? Попитах. Да си компетентна, без да викаш, отвърна тя. Почти се усмихнах. Свърши си работата, успях да й кратко кажа. Останалото следва, тя кимна и се оттегли. Никакви аплодисменти, никакви фанфари, само тихо уважение. По-късно същия ден, в кабинета си, погледнах телефона. Лоран пак беше писала: мама, видя в Фейсбук снимки от церемонията ти. Защо не ни каза? Застанах неподвижна. Снимката всъщност бе качена на публичната страница на бригадата, групова фотография, нищо класифицирано. Набрах отговор, стои в календара, минути по-късно дойде ново съобщение, можеше да ни поканиш, прочетох го 2 пъти, после написах своя отговор. Можеше поне да попиташ. Съобщението й трепна на екрана, последва къса пауза и после, не е честно. Поставих телефона на масата и не отговорих. Справедливостта у нас никога не беше разпределена поравно, приемаше се за даденост. По-късно същата вечер излязох на обиколка по край периметъра на базата. Въздухът беше остър и прозрачен, крачките ми равномерни. Когато тичаш, никой не обръща внимание на чин или длъжност. Притичваш същото разстояние, независимо от титлите. Когато се върнах, телефонът ми извъня отново. Съобщение от Джейсън, честито за церемонията. Изцяло заслужено. Този път отговорих, благодаря ти и нищо повече. Динамиката между нас сякаш се уравновеси. Той не направи опит да използва моя чин за свои цели, нито се обърка в отношенията с Лоран. За него рангът беше просто структура, а не лично оръжие. В това се криеше разликата между несигурността и професионализма. Седмица по-късно ми звънна баща ми. Видях снимките, каза той. Изглеждаше ти уверено. И наистина така се чувствах. Той замълча за миг и тихо добави, не осъзнавах колко голяма отговорност носиш. Гордея се с теб, пауза. Това вече не звучеше реактивно, нито обтегнато. Аз отвърнах, благодаря, тате. Лоран още преработва случилото се. Това е нейният процес. Баща ми не възрази. След като приключихме разговора, седнах на кухненската си маса с чаша кафе, огледах малкото си жилище скромно, без излишна показност, но заслужено. Дълго време се гонех в собствения си дом, правех се по-малка, защото ми беше полезно. Полезно да оставя Лоран в центъра на вниманието. Полезно да избегна сравненията. Полезно да минизирам собствените си успехи. Денят на благодарността не създаде преобръщане, той просто разкрити една вече настанала промяна. Не ми трябваше отмъщение, нито аплодисменти и парад от извинения. Не ми трябваше чинът ми като оръжие. Трябваше ми само да престана да изчезвам. Армията ме научи на йерархия, дисциплина и отговорност. Но най-ценният урок не беше за чин или погони, беше за това да застанеш на позиция и да не се отдръпваш от нея. Когато го правиш последователно, никой вече не може да те извади от стаята. В онази вечер бях само аз, в обикновен пуловер и джинси, без униформа и без отличителни знаци. И хората на масата ме гледаха, сякаш бях сменила гардероба си посред вечеря. Къщата в Охайо все още стои на мястото си, а масата същата. Следващата деня на благодарността отново ще дойде, независимо дали някой е готов за него. Промених се не празникът, а аз. Дълго време мислех, че запазването на мира значи да мълчиш. Че трябва да заличиш предимствата си, за да бъде на всички полезно. Оказа се, че точно това улеснява хората да те подценяват. Този път не ставаше въпрос да надделея над никого, нито да засраня сестра си или да доказвам нещо на родителите си. Ставаше дума да заема мястото си без колебание, да отговарям открито и да не разменям честността за одобрение. Семейната драма не винаги завършва с викове.
понякога завършва с поставяне на граници. А най-силното отмъщение понякога не е отмъщението сами по себе си, а яснотата отказът да изчезнеш, само за да поддържаш нечий друг комфорт. Ако тази история ви се стори болезнено позната, ако някога сте се почувствали изместени на собствената си маса или пренебрегнати в собствения си живот, не сте сами. Такива семейни драми се разиграват зад стените на почти всеки дом, дори когато не сме склонни да го признаем. Ако искате да чуете още разкази за военни подвизи и семейни отмъщения, поднесени без излишни украси и без да подправяме истината, станете част от нашето малко общество, абонирайте се за канала. Там всяка история се разказва честно, остро и неподправено.